Моята поредица на Clash Royale и това е втория епизод. Така, вижте в кой отбор съм. Само българи. Отварям този чест. Видим какво ще ми даде. И така, нищо. Нищо полезно, нищо. Пари. Но, с тези пари ще спестявам да си направя един клан, където вие можете, ако играете изобщо Clash Royale, можете да влизате заедно да го развием. Така, правя само няколко битки, да ви кажа за клана, където ще го правя и всичко, ако се получи, ще съм благодарен и за вашата много помощ ще ми дадете. И така, видим тази битка как се получава. За сега мисля, че е добре, но добре, тук му взимам 100% май звездата. Да. Не. Не. Само това не. Само това не. Само това не. Той има... Не. Добре. Браво, бе. Как? Това ми спаси живота. Честно. Добре, тук с какво да го занимавам с нищо. Не, няма да ми дигне звездата. О, тук му принц ще му умре. И така пускаме гигант. Гигант. Не знам защо го наричам гигант. Само се бъркам. Дано нищо да не слага още в защита, защото... Вау, и двамата едно време да пускам. Добре. Моя... Дигам го. Но и той ме дига. Не. Не. Ще успее то. Аз чуем гаден. Не, това е лошо. Лошо. Много лошо. Паднах. Стигнем назад. Но тук му правя един хубав обрат. И да да го Please. Така, бил го. Една хубава победа му направи. Така. Клана може да пишете как да го кръстим в... коментарите. Какво? Арена клан на лидера. Не бе. Вау, арена. Вау, какви карти, каквото. Мисля да е това в този епизод. Или? Не. Така да видим магазина. Добре. Добре, аз мисля, че... Да направим още на битка или... Добре, това ще е за този епизод. И така по-голям епизод ще има на Dream League Soccer Break на Division